говорим за никакви хубави неща, а именно за Mystery Bugs BG. Моля ви, не дейте да си поръчате абсолютно нищо, защото аз очаквах 5 чанти. Получавам една ефтина китайска подаръчна чанта с моето име тук за 30 лева, една чанта, не 5, и в нея намирам ето тези отвратителни, скъсани за 20 стотинки ластичета. И може да видите и вътре, че е пълна бездънна яма. Моля ви, не се лъжете, не си поръчате от нещо, което не сте сигурни. Имаше снимки в самият сайт с пари, че давали вътре в тези чанти пари. Аз хубаво го опипах в еконта, че въздух под налягане. Ама що го взех? Айде, ходите ме питайте. Друго нещо. Трябваше да ми дойде, да, както казах, 5 чанти, тъй като беше офертата. Вземете си 3 малки от 10 лева и получавате 2 безплатни за 25. Звучи прекрасно, нали? И вътре и с пари, ти мани, другото от 20 до 100. И аз викам, окей, викам, ай, така ще направим, защото сега примерно ще дам 35 лева с доставката. Но вътре ще има от 20 до 100 лева. И горе-долу ще си така, 10 лева де-факто ще ми излезат, дори 20 лева да ми дадат, 10 лева де-факто ще ми излезат купките. Да, ластичета ми струваха 30 лева в момента. Ще си да една чантичка, хубавото е, че е хубава чантичката, нали? И ще ми стане за подарък, тъй че няма нужда да давам. Спестих в момента 2 лева, примерно, за подарък. И още 20 стотинки за ластичетата. Не мога да се сплета, даже с това и плитка не мога да се сплета, защото всеки знае какви са буклуци тия ластичета. Направо не мога да ги гледам, толкова са ми фалшиви. Затова правя това видео. Всеки, който е последвал тази смърдлива Mystery Bugs BG, да ги отпоследвам, да ги качите на стори, да ги видят всички какви са. Не заслужава тези 1810 последователя, които имат, защото съм сигурна, че 100 от тях са излъгани. Мен не ме бърка с това, че съм дала 30 лева. Мен ме бърка, че има въобще такива хора, направо не мога да се събера в нервите си, опитвам се да не избухвам. Не мога да повярвам, че има такива хора, които днешно време, при положение, че знае хората какви възможности имат и искат да си позволят, примерно, децата за Коледа да ги подарят Mystery Bugs BG и да поръчат от този сайт и да дадат това на детето си и то да го отвори и да види кръглата нула. Как би се почувствал на тебе, ако ти си един родител и ти дадат на тебе и ти дадеш на детето си тази чанта? Как детето се почувства, как ти се почувстваш? Това за мен е просто отвратително нещо. Нито един човек не заслужава. Да, знам, че повечето такива странички са такива като тези, въздух под налягане. Има, разбира се, и качествени странички. Аз исках да си поръчвам от кейсчето, но просто нещата не ми харесаха там. Но съм поне сигурна, че ще да дойде нещо. Тук, между другото, пак бях сигурна, може би подведена под снимките. След това, като видях, че качват неща на Avon, който ми е супер смешно, че комплектът струваше 60 лева, а в Avon дори не струва толкова. Той, разбира се, че няма да дойде този комплект, но дори да дойде. Да, тъпото ми е, защото ги опипах и усетих, че абсолютно буквално ми се смачкват ръцете и че не напипвам нищо, въпреки че трябваше да са 5 чанти. Не една празна. 5. Поне да имаше 5 празни чанти. По-нямаше да се усъмна. И да, общо взето няма какво толкова да кажа. Сигурна съм, че има още други такива, които са излъгани. Имаше качена снимка, опитах се да потърся тази снимка от тяхната страница, но явно беше изтрита. Там имаше снимка на една от чантите и отстрани, нали, самите неща, които са от нея и 40 лева и бяха, де-факто, някой от децата го било качило, от които си е взел, нали, тази крозна чанта и беше написало вътре паднаха 40 лева, много се радвам, не знам си какво. Аз не мога да повярвам. Явно не е реално, що ме е изтрито. Все пак, ако го намерите, може да ми я изпратите тази снимка на Инстаграма. Отдолу ще поставя линк. Линк, за съжаление, на страницата мисля, че няма да мога да ви поставя, тъй като съм ги блокирала и от двата си профила.
И да, общо взето е това, не искам повече да се ядосвам, исках просто да направя това видео да се знае, че не си заслужавате 30 лева за една чанта и едни ластички от 20 стотинки, но знали ли на вас може да ви се падна дъвка? Нали? Добре, благодаря, че гледате това видео, надявам се, че няма да рискувате и първо ще погледнете дали има доволни клиенти реални, може да пишете на самите клиенти, от които снимките са качени, да искате мнение от тях. Също така и ако приятел си е поръчвал, това е най-важното да попитате, не дайте да правите така като мене. Довиждане!